Здравейте, с новините по света и у нас. Трима души загинаха при тежка катастрофа между автобус и тир на главния път София-Варна в района на село Козаревец. Жертвите са двамата шофьори и един от пътниците в автобуса. Четирима други са пострадали и са откарани за преглед във Великотърновската болница. Инцидентът е станал малко след полунощ. Автобусът е пътувал по маршрута Варна-София. Все още продължава разчистването на участъка, където е станала тежката катастрофа. Движението в района се пренасочва по обходен маршрут. Повече от 14 часа продължава издирването на 34-годишния скиор, изчезнал вчера в района на скиписта Картала в Рила планина. Издирвателната акция е прекратена през нощта заради лошото време, но сега отново се подновява. Антония Сокалинска с подробностите. Здравей! Добро утро! Следите на младия мъж се губят вчера около 18 часа и от тогава никой не знае къде точно се намира той. Младият мъж е бил тук с група приятели, скиори, спускали се както по пистата, така и в улиите около нея. За съжаление, две лавини са паднали вчера тук, една голяма и една по-малка, като около едната са забелязани следи. Има вероятност така младият скиор да е там, но спасителната акция беше прекратена през нощта заради лошото време, малко след полунощ. Очаква се около 8:30 да бъде подновена, като ще бъдат включени и кучета в издирвателните действия. Иначе времето тук остава много лошо, продължава да вали сняг. Да се надяваме, че изгубилият се скиор е имал и добро оборудване и екипировка. Да, ще очакваме още новини от теб. Благодаря ти, Антония Сокалинска. Съдът остави за постоянно в ареста и петимата задържани за шпионаж в полза на Москва. Заседанието продължи до 5 часа тази сутрин. От обвинението твърдят, че са събрали достатъчно доказателства срещу така наречения резидент Иван Илиев, бив шеф във военното разузнаване, неговият бивш колега и настоящ шеф на секретното деловодство в парламента Любомир Медаров, заместник шефа на дирекцията за бюджета и разходите на армията в Министерството на отбраната полковник Петър Петров и двама действащи служители на военното разузнаване. А във връзка с решението на съда, главният прокурор написа в профила си в Twitter, че България може да се гордее с тези магистрати. Жители на Казанлък протестираха и тази сутрин пред сградата на полицията в града в подкрепа на двамата полицаи от местното районно управление. След като стана ясно, че срещу тях е образувано дисциплинарно производство, съгражданите им се организираха в социалните мрежи и настояха униформените да не бъдат наказвани заради побоя на 25-годишния мъж, който бе задържан вчера след гонка. Очаква се протест в защита на полицаите да има и тази вечер. По-строги ограничителни мерки в страната за трети път от началото на пандемията. Те влязоха в сила от полунощ и ще важат до края на месеца. Спират се присъствените учебни занятия в училищата, детските градини, университетите. Затварят се всички заведения за хранене и развлечения. Спират се посещенията в игрални зали и казина, фитнеси и басейни. До 31 март затварят кина, музеи, галерии. Няма да се допуска провеждането на тържества от частен характер на повече от 15 души. Двама полицаи са ранени след протести в Бристол. Напрежението ескалира заради законопроект, който ще увеличи правомощията на органите на реда при справяне с мирни демонстрации. Въпреки строгите карантинни мерки, около 1000 души участваха в шествията. Към полицейските кордони, които охраняваха демонстрацията, летяха бутилки и камъни. Подпалени са два полицейски автомобила, изпочупани с стъклата на полицейския участък в града. Според министъра на вътрешните работи, Бриги Петел, случилото се в Бристол е неприемливо. Всички отговорни за сблъсъците в града ще бъдат подведени под отговорност, заявиха от местното полицейско управление. Още новини и проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното приложение. Останете с денят започва.